Основно училище Свети Иван Рилски, град Перник, е училище, в което за учебната 2011 година се обучават 1014 ученици от 1 до 7 клас в 42 паралелки. Разполага с красива сграда, предоставяща възможности за осъществяване на качествен образователно-възпитателен процес в позитивна учебна среда. На разположение на учениците е компютърна зала с 22 конфигурации, мултифункционална зала с компютри, двустранно оборудване за електронни дъски и екоцентър, където учениците в реални условия се превръщат в бъдещи изследователи на екологичните проблеми. Гордост са физкултурният салон, фитнес залата, библиотеката с разнообразен фонд от художествена и научна литература, кабинетите по физика и астрономия, музика и технологии. В основно училище Свети Иван Рилски е едно от първите училища, които прилагат софтуерния продукт Envision в начален етап на обучение, ситуиран за работа с лаптоп и оптични мишки. Този нов метод притежава потенциала да направи обучението интерактивно и интересно, да ангажира децата на 100% и учебното съдържание да се поднесе по един нов и интригуващ начин. Учениците са силно впечатлени и мотивирани за работа в учебния процес. Envision е програма, която извежда помощта на компютъра за обогатяване и унагледяване на учебния процес в достъпна позиция. Включва учениците в активна работа по време на образователния процес с помощта на оптичните мишки. Децата с нетърпение чакат часа, в който мишките са на въоръжение. Нетрадиционното ги впечатлява, а всичко, което упражняват, запаметяват много бързо. Продуктът възпитава и развива чувство за сплотеност и толерантност, изграждане на колектив. Мълчуганите се забавляват и учат с голяма мотивация. Envision е софтуерна система, създадена да улесни учителите при тяхната работа и стремяща се към разрешаването на двата основни проблема в началното образование, а именно липсата на ресурси, които могат да бъдат отделени за оборудване на класни стаи, и липсата на интерес към науката у някои деца. За да бъде постигнато това, системата е проектирана така, че да осигури ефективно участие на всеки ученик в учебният процес. Envision изисква наличието на един единствен компютър, един проектор и мишка за всяко дете, което осезаемо намалява разходите за оборудване на стандартната класна стая. Учителят използва компютъра и проектора, за да изобрази съдържанието на урока пред учениците. Осигуряването на визуален достъп на учениците до урока е изключително важно, тъй като от тях се очаква да взаимодействат с системата посредством своите мишки. Разнообразните дейности, които предлага Envision, могат да бъдат определени като състезателен и отборен характер. Те са проектирани така, че да помогнат учениците да се развиват както като отделни личности, така и като участници в екип. Всяко действие на учениците в динамичните екрани се следи и записва от системата и позволява развитието на системата, която може да ги оцени и поощрява. С цел да се направи съдържанието по-лесно, приспособимо към нуждите на учебния процес, Envision предоставя възможност на учителите сами да разработват уроците, които да представят пред учениците. Публичният портал пък на Envision се използва за споделяне на учебното съдържание по интернет. Учителите качват създадените от тях уроци и свалят тези, които искат да използват по време на часовете си. Затова Envision завоюва мястото си на необходим партньор на учителя и програма, която превзема все повече български училища. Основно училище Свети Иван Рилски предлага и друга педагогическа, иновационна и добра практика – работа с електронни интерактивни дъски. Електронните уроци са интерактивно обучение, което предлага повече възможности за взаимодействие между учител и ученици, за повече допълнителна информация и мотивация на ученика. Това е обучение, което създава условия за повишена вътрешна и външна активност на ученика в процеса на учене. Обучението ще е успешно, ако ученикът иска да бъде обучаван. Обучението трябва да бъде приятно, да бъде игра, да внушава сигурност, да ориентира ученика към учене чрез опит, да активира възприятията и способностите на личността на ученика. Известно е, че няма успешна дейност без мотивация за това. В
В този случай мотивацията трябва да е истинска, а не да се работи по принуда. Обучението трябва да гарантира постижения и да бъде приятно. Приятно е, когато се изисква да положиш усилие, а не безсмислен труд. Затова днешното младо поколение, компютърните деца, изискват пред тях да има екран. Така да не бъде обучението възприемано като трудна дейност. Тази дейност трябва да бъде превърната в игра. Играта може да бъде трудна, но да стимулира мислене, емоции, обладава съзнанието, да ражда въображение. Учението чрез игра ражда образи, чрез които познанието става достъпно и лично преживяно. В обучението трябва да има доверие и взаимопомощ. Това става, като взаимно се зачитат мненията на всички участници в този процес. Прави се взаимно договаряне на условията и правилата в играта. Доказано е, че учене, което е откъснато от опита на учащия, не води до научаване. Т.е. развитието на човека е развитие на неговият опит. Опитът се постига чрез практикуване и изследване, чрез изпитване, чрез преживяване, чрез проучване и реализиране, с включване на интелектуалните, емоционалните, социалните и физическите способности. Обучението, което се основава на играта, да предлага и определени методи за реализиране на целите. Методи, които водят до социална и емоционална активност на ученика. Това са методи, които учителите на Основно училище Свети Иван Рилски отдавна използват в своята работа като дидактически и ролеви игри, драматизации, обсъждане, дискусии, мозъчни атаки, наблюдения, експерименти, упражнения, решаване на казуси, правене на анализи, но представени по един друг, по-различен начин, чрез който се подобрява сътрудничеството и работоспособността в обучаваната група. Електронните уроци, които се разработват и прилагат в нашето училище, дават възможност на учениците да бъдат поставени в среда, в която самите те биха искали да бъдат, пред екрана на компютъра и с приятелите си. Така се осигурява положителна нагласа на детето към предложението на учителя да бъде част от учебния процес. Иновациите в обучението поставят приоритет върху това как се учи, а не върху това какво да се учи. Съвременният ученик е необходимо да бъде заинтригуван и провокиран да мисли, за да може да развива творческите си способности и търси, намира стандартни решения в живота. Реализирането на образователните цели, изграждане на активни, творчески и самостоятелни личности с висока степен на интелектуално развитие изисква да се използват такива форми на обучение, които да гарантират усвояване и интерпретиране на учебното съдържание, да стимулират мисловната дейност, да осигуряват мотивация и желание за учене на ученика. Използването на мултимедийни презентации и симулации в обучението успешно се превръща в нов метод на организация за активна и творческа работа на учениците, като определено прави и усвояването на знанията по-интересно. Презентациите позволяват представянето на учебния материал като система от ярки образи, изпълнени с изчерпателна, структурирана информация, подавана точно в определен ред. Това от своя страна способства за развитието на логическото мислене на ученика. Демонстрираният на голям екран урок във вид на текст и графична информация многократно повишава дидактическите възможности на урока и съкращава времето на обучение. Най-важните моменти в този иновационен модел се изразява в следното: разчупване на традиционния стил на преподаване, мотивиране за усвояване на знания, развитие на умения за самостоятелна работа с учебния материал, подобряване на условията за работа с изявени ученици, въздействие върху по-голям брой сетива, формиране на качества като самосъзнание, самоконтрол, сътрудничество, последователност, възможност за учебно-методическа помощ на учениците при самостоятелната им работа, възможност за онагледяване на учебният материал чрез таблици, чертежи, схеми, карти, изгледи, портрети, пъзели, анкети и тестове, създаването на качествено нова образователна среда и възможност учениците самостоятелно да търсят и използват източници на информация.
Използването на компютъра в обучението внася изменения не само в организацията на учебният процес, но и в структурата на урока. През последните години се заговори за така нареченият компютърен урок, на който трябва да се гледа като на едно поредно, по-нататъчно усъвършенстване на съвременния урок. Компютърните обучаващи програми и в частност презентациите и симулациите могат да намерят своето място във всички етапи на урока, при първоначално представяне на нов материал, при неговото осмисляне и затвърждаване, при изграждането на компетенции за практическото му приложение в примери и задачи, както и при констатиране на равнището на знания. Основното, което ги обединява, е изискването за активно участие на ученика в учебният процес, т.е. обучаващата компютърна програма да бъде помощник, посредник между ученика и учителя и партньор в учебния процес. Отчитайки ролята на учителя да направлява хода на урока, компютърните презентации се явяват едно предизвикателство, защото компютърът с подходящ софтуер може успешно да играе ролята на електронен учебник или електронна черна дъска. Чрез компютърното обучение часовете могат да бъдат видяни в нова светлина. Класната стая е заменена с различна, иновационна среда. Компютърният кабинет – място, което постепенно ще се оформя като желана територия за придобиване на логични знания и умения. Традиционното контролно ще бъде заменено с компютърен тест. Това предлага повишен интерес и емоционална познавателна активност. Внася разнообразие в урочната дейност и това допълнително мотивира и активизира учениците. Възможностите на интернет могат да се използват за разпространение на уроците. Така ще се осъществи мултиплицирането им от други учители. Могат да бъдат и използвани и за дистанционно обучение, което намира все по-голямо приложение вече и у нас. Извънкласните дейности, провеждани под ръководството на педагогическата колегия в Основно училище Свети Иван Рилски, също са подчинени на принципа на мотивацията и предизвикателството, за да бъде спечелен ученика за каузата на образованието и да продължи да се развива и усъвършенства. Проектите на учениците, които са внимателно обмислени като предложение, ги привличат към учебните предмети, като се осъществяват и редица междупредметни връзки, а учителите с удоволствие съвместно разработват редица програми, уроци и проекти. Основно училище Свети Иван Рилски, град Перник, следва своята цел да запазва и развива творческият порив, така че всяко дете да живее пълноценно и придобива с радост допълнителни знания и умения и да формира самостоятелно мислещи и социално отговорни личности, които се отнасят към живота с ведрина и ентусиазъм, готови за предизвикателствата на времето и новостите на реалния живот.